Здравейте, аз съм Елена Кирилова, вие сте със седмичното обзорно технологично предаване апдейт в ефира на Bloomberg TV България. Днес Бойо ще ви срещне с Иван Дудин, който е регионален директор продажби в Акронис. Преди това и преди двамата да си поговорят за тенденциите в киберсигурността, ще научим кои са по-важните новини от тази седмица. Google тази седмица обяви редица нови продукти в опит да атакува господстващото положение на Apple. На годишната си конференция за разработчици гигантът представи първия си умен часовник, слушалки от висок клас, нови смартфони и първия си таблет, откакто излезе от тази категория преди 3 години. Google Pixel Watch, за разлика от Apple Watch, има кръгъл екран, имитиращ повечето класически ръчни часовници. Моделът е разработен предимно от Fitbit, която Google придоби през януари 2021 година. Часовникът ще работи с софтуера Wear OS и ще поддържа редица функции като плащане с докосване, намиране на указания в Google Maps и получаване на известия. Часовникът няма да бъде съвместим с iPhone на Apple. Google също така работи по таблет, наречен Pixel Tablet, и планира да го пусне на пазара през следващата година. Компанията не разкрива цени, нито конкретни подробности за пускането на пазара или уникалните възможности, които предлагат тези устройства. Новите слушалки пък се конкурират с AirPods Pro на Apple и Galaxy Buds Pro на Samsung. Същевременно фирмата, стояща зад приложението за запознанства Tinder, съди Alphabet, компанията майка на Google, заради платежните практики в Play Store. Някои от платформите за запознанства на Match Group, сред които освен Tinder попадат Match и OkCupid, са освободени от политиките за плащане от около десетилетия. Сега Google заяви, че тегленето на тези приложения ще бъде блокирано от 1 юни, освен ако Match не предлага единствено платежната система на Google и не приеме да плаща комисионна до 30%. Повечето потребители на приложения за запознанство обаче биха предпочели системата за плащане на Match, която позволява разсрочено плащане, банкови преводи и други функции, които не се предлагат от Google. Залогът за Match са стотици милиони долари под формата на пропуснати приходи, които могат да преминат към Google. Искът на Match е поредният от безбройните текущи дела срещу политиките за плащане на Google. Припомням, че разработчикът на играта Fortnite, Epic Games и главните прокурори в няколко американски щата също смятат, че практиките на Google са антиконкурентни. Японските технологични компании Sony и Nintendo заявиха, че техните водещи конзоли за видеоигри вероятно ще бъдат дефицитни през цялата година поради недостиг на компоненти. Главният финансов директор на Sony, Хироки Тотоки, заяви, че търсенето е по-голямо от това, което Sony може да предложи. Наред с другите проблеми, Тотоки се позова и на ограниченията заради COVID-19 в Китай, включително блокирането на Шанхай, което затруднява компаниите там да произвеждат и да доставят части използвани в игралните конзоли. От своя страна, Nintendo, която е по-зависима от Sony от продажбите на хардуер за видеоигри, отбеляза лек спад на приходите и печалбата през последната фискална година и прогнозира по-нататъчен спад през настоящата година, също свързан с проблеми с доставките. Nintendo заяви, че е продала малко над 23 милиона бройки Switch през миналата фискална година, което е с 20% по-малко от предходната година. Главният изпълнителен директор на Тесла Илон Мъск заяви, че плановете му за Twitter са съобразени с новите правила на Европейския съюз, целящи да принудят компаниите за социални медии да правят повече за опазване от незаконно съдържание. Коментарите на Мъск са от видеоклип, публикуван в понеделник в акаунта в Twitter на Европейския комисар по въпросите на вътрешния пазар Тиери Брютон. Двамата се срещнаха да обсъдят новия закон за цифровите услуги на Европейския съюз, който властите приеха миналия месец. Мъск, чиято оферта за закупуване на Twitter беше приета през април, вече е казвал, че разглежда компанията като важна платформа за свободата на словото. Това доведе до спекулации, че възнамерява да облекчи правилата за модериране на съдържанието в Twitter. Той заяви, че според него компанията е прекалила с надзора на изискванията и е действала глупаво до крайност, решавайки да блокира предходния президент на Съединените щати Доналд Тръмп от платформата.
според Мъск не трябва да има постоянни забрани. Междувременно инвестиционната компания Apple Global Management води преговори да се включи в финансирането на сделката, твърди Bloomberg, позовавайки се на източници запознати с случващото се. Финансирането, организирано от Morgan Stanley, ще надхвърли 1 милиард долара и може да включва още Sixth Street Partners наред с други фирми. Както споменах в началото, днес Бойо ще ни срещне с Иван Дудин, който е регионален директор продажби в Акронис. Двамата ще си говорят за тенденциите в киберсигурността, увеличили ли са се кибератаките на фона на войната в Украйна и как да се случва безопасното съхранение на данни, когато хората работят от вкъщи. Нека видим. Както ви обещах по-рано тази вечер, днес ще си говорим по изключително интересна тема. Тя всъщност е свързана с киберопасностите и киберсигурността. За тази цел ще говорим с Иван Дудин, който е регионален директор на Акронис. Здравейте, господин Дудин. Благодаря, че приехте нашата покана. Свързваме името Акронис именно с киберсигурност и затова се радвам с вас да можем да обсъдим темата, която е особено актуална на фона и на това, което се случи с Български пощи при няколко седмици. Как мислите от обясненията, които чухте досега от властите, възможно ли е наистина според вас мащабна хакерска атака да е причинила това, което видяхме? Или е някаква друга причина? Причината, че мащабна хакерска атака, това е ясно, това е извън съмнение. Това не е нещо вътрешно за проблем технически на Български пощи. Сега, наистина, както казахте много правилно, все пак това са някакви обяснения, коментари в публичното пространство, но все пак последните резултати от разследването не са излезнали. Затова ние не можем и никой не може почти все още да каже какво точно се е случило. Ясно е, че това е зловреден заключващ вирус, който е блокирал работата на основните системи на Български пощи. И имайте предвид, че все пак Български пощи, все пак като пример да дам, е една огромна, наистина огромна система. Това са повече от 6000 устройства, имам предвид сървъри и станции, блокирани, което е още по-лошото, нали, по-трудното като задача, блокирани на повече от 2000 места в България. Почти едва ли не всяко село има пощенска станция. За сравнение да, нали, колко голяма е тази система, какво значи 6000 компютъра. Миналата седмица имаше подобна голяма атака, която почти цяла Европа също говореше, за един от най-големите гиганти, немски гиганти Sixt за коли под наем. Значи този немски гигант има около 2000 работни станции, които са в над 100 държави. Нашите български пощи са над 6000, за да имате представа за каква мащабна работа става въпрос и колко голяма е тази система, която трябва да се възстанови. Добре, но по обяснение на властите, хакерите не са изисквали някакъв откуп за отключването на тези данни. Това означава ли, че може наистина да са имали по-скоро политически цели и да... Това е наистина много странно. Аз за толкова години също за пръв път. Сега има много различни зловредни начини да се навреди на една система, но по този начин, заключване на данни, аз никога не съм чувал, че това се прави без да се иска някакъв откуп. Обикновено се иска, не обикновено, винаги се иска откуп. Това е и целта за заключването, а не открадването на данните, което води до една нови, едни нови такива изводи, които могат да се направят, че тук не е въпрос за пари, ами има някакви други цели. Сега, дали са политически, икономически и така нататък, това е съвсем друг въпрос, но явно не са финансови исканията, което е много странно. Да. А от всичко това, което до сега знаем по този казус, според вас, какви грешки са били допуснати и всъщност какво ще бъде решението, което е по-важното? Колко, например, за колко време се изгражда една нова система за защита на толкова голяма организация, както казахте и вие? Чухме, че трябва да се преинсталират всички компютри, което представям си колко време ще отнеме. Аз не бих се наел да бъда съдник или да давам някакви оценки какви са, какво не е направено и какво е сбъркано и защо това се е случило, преди да се види някакъв отчет за текущо състояние. Но някои неща са очевидни, даже бих казал очевадни. Това, което дори от официални лица беше изнесено в публичното пространство. Ясно е, че на системата на Български пощи не е обръщано внимание години.
Това не е от вчера, това не е от една седмица, това е от години, бих казал. Нито обръщано внимание да се обновяват хардуер или софтуер, програми. Беше някъде споменато, че те все още работят, имате предвид на Windows XP. Windows XP, това е система, която Microsoft лично като производител е спрял от поддръжка, не от продажба, ами да поддържа доста години назад, която е система с доказани пробивни възможности, е много лесна. Тя е детска играчка, тази система. Значи това означава, че години и години не е обръщано някакво внимание, а в кибербезопасността това е едно от най-важните неща. Да имаме винаги обновени системи, всеки един производител на софтуер издава така наречените пачове, щом се намери някакъв проблем. Те трябва периодически тези неща да се обновяват и да се поддържат. Сега, възстановяването, това е наистина много такъв интересен въпрос. А наистина, може би, най-вероятно, и почти 99%, почти всички компютри трябва да бъдат презаредени и обновени с последен софтуер. Ако сметнеме, тая е проста математиката, 6000 устройства, компютри, това са сървъри и така нататък, по няколко часа на всяко едно от тях, ако това се прави на поръчен, нали, начин, на ръка, където се казва, това ще отнеме не месеци, ми доста сериозен период от време. Това не е работа за 1-2 дена. Трябва да се обходят всички тия неща и така нататък. Ние се съмняваме, че онлайн биха могли да го направят машините, които, с които разполагат, с хардуера. Да, така е. Не, хардуера не е толкова проблем. Тук, ако има връзка с даден компютър, от тук нататък е не толкова сложно. Mm-hmm. Предлагат се на пазара софтуери за автоматично, едновременно презареждане на така наречените имиджи, дистанционно, по няколко наведнъж. Сега, лошото е, че не се знае колко от тези устройства са заключени, защото те, ако са само сървърите заключени в централата, много лесно останалите устройства могат да се вържат след възстановяване на сървърите. Но ако са заключени дистанционни устройства в някакъв малък град, без ходене до там няма да се мине и това наистина може да отнеме много, много, много сериозно време като ресурс. Добре, от опита ви, оставате ли с какво впечатление оставате? Обръща ли наистина държавата вече повече внимание на този проблем като цяло? Защото споменахме в предварителния разговор с вас, едва при няколко години имахме проблема с теча от НАП. Сега пък имаме този голям проблем, който не може да се отстрани толкова дълго време. Мога да кажа, 100% че държавата започна да обръща внимание в последните месеци или даже една-две години. Започна истина да се разбира, че това е сериозен проблем от национална сигурност. Не само НАП, има много такива подобни бизнеси, малки бизнеси. Имате преди, че за много от атаките ние не разбираме, защото е въпрос на престиж на финансови институции. Една финансова институция никой няма да си признае, че била обект на хакерска атака. Има много подобни, които наистина застрашават националната сигурност. Това с почтите беше много хубав пример, че е, как може цялата нация и пенсионери и така нататък да бъдат блокирани, да нямат достъп до пенсиите, нали, ако не се обръща внимание. Наистина забелязваме, наистина самия факт, че министри, официални лица моментално излезнаха в ефир, заеха се план, готви се ръководство, вижте, видяхте какво стана ръководство, веднага беше сменено с други хора. Това означава, дава някаква индикация, сериозна, че може би най-накрая правителството ще обърне внимание, че националната сигурност и киберсигурността са напълно свързани неща. Дано, защото ето спомням си, че при няколко години по време на изборите и сайтовете на ЦИК бяха, сайта на ЦИК беше блокиран. Също с хакерска атака. Вижте, пак казвам, много неща ние не става достояние на публиката, но в ден си имаме операционни центрове, които следят тези неща. В ден се несат десетки, ми са стотици атаките. Така че като процент тези, които са успешни, са много малък, но атаките в ден са наистина стотици. Понеже заговорихте за статистика и знам, че следите тези неща, отчитате ли някакъв ръст от, да речем, началото на инвазията в Русия? Защото споменахте Sixt, но Германия вчера имаше мащабни хакерски атаки, за които полуофициално беше обвинена Русия. Точно така, забелязваме сериозно увеличение. Това се очакваше, между другото, и това се забелязва не само
при тази война. Всеки един сблъсък военен физически между държави моментално се наблюдава в един сериозен ръст и на кибератаките. И те отнемат не по-малко, и те са не по-малко маловажни за изхода на такива войни. Даже в момента случай с тази инвазия, войната мога да кажа, че около, така е малко грубо, но около поне 30% се води на киберпространство. Мога да ви дам някои примери, които така не са много известни, но, например, някои руски генерала бяха, знаете, убити и загубени. Основната причина, въпреки че те бяха много добре... Те вече са над 10 генерала. Да, но някои от тях, които бяха много добре и физически пазени, причината да се стигне до тях е точно кибератаки, които се следяха, наблюдаваше се, доколкото сега Америка отрече директното участие, но ни се струва, че без тяхна помощ не е минало тук. Наблюдавал се просто супер усилен трафик към някои точки, което веднага говори за това, че там има някой, който решава, взима решение и той е важен човек. Виждате ни такива неща. Аз скоро погледнах една карта на всички комуникации в момента над Украйна. Тя е доста така... Картата е доста, нали, всички комуникации, радиосъобщения и така нататък. Много от съвременните оръжия имате предвид, че без връзка с GPS или сателитна връзка, те даже не могат да работят. Така че, може би, около 30-40% от войната се води на киберфронта. Добре, понеже вие сте световно активна фирма, но тези данни, които споменахте, а за България наблюдава ли се такъв ръст от началото на инвазията или това ние сме по-скоро в периферията? Това се наблюдава, мога да кажа, за цяла Европа. Има сериозен ръст на опитите за атака, би го казал така, и особено към държавни институции. Това малко се измести, бих казал, таргета на атаките. Не е толкова вече силно по време на войната към частния бизнес. Повечето измести към държавни институции. То е обяснимо, но ръста е над 30-40% увеличение на тези атаки. Добре, сега говорихме предимно наистина за обществени организации и държавни организации. Преди няколко месеца ви участвахте във форум Бъдещето общуване на България ОНР, нашите колеги, и там изнесахте доста любопитни данни. Казахте, че около 80% от компаниите, които са били предмет на атака, след това фалират. Какво означава това? Вие говорихте по-специално за банките и тяхната репутация. Точно така. Това, за съжаление, са много така мало известни факти. Повечето компании, както казах, и това е над 80% от компаниите, които дори да са успяли да преживеят атаката, дори да са успяли в този момент да си възстановят работоспособността, около 80% от тези компании те не успяват да останат в бизнеса. И в течение на една година ние наблюдаваме, че те са извън бизнеса. И това основно, наистина, това са финансови институции, защото дори... Представете си, вие сте поверили вашите пари и вашите финанси на една институция, банкова или финансова, и утре разбирате, че те не са на толкова сигурно място. Дори след това да ви кажат, ама ние оправихме всичко и вече са надежно място. Вие, предполагам, лично вие ще се замислите много сериозно дали да си оставите там авуарите, и това е като вълна. За тях репутацията е едно от, може би, най-важните неща за работа, и това наистина се наблюдава. Това се отнася също за... Имате предвид, че светът е много конкурентен и няма пазарни ниши. Не остава вакуум на пазара. Ако една, както дадохме пример, нали, с компанията за коли под наем, знаете, на всяко дори малко летище на Запад има по 4-5 стоят едно до друго. Да. Ако вие не можете да предложите кола под наем, съседа ви веднага ще предложи. И ако вие не се възстановите след една-две седмици, вие можете спокойно да се затваряте в тази точка. Добре, кои са според вас последните тенденции в киберхакването? Имам предвид кибератаките. В последните години бяхме свидетели на огромно увеличение на така наречените фишинг атаки. След това четах един анализ, че пък в момента много модерно е така наречените кибератаки като сервис, като услуга. Тоест може да си
което пък смъква цената на атака. Да, да, абсолютно. Това е точно така. Отдавна кибератаките не изглеждат в традиционни или може би в образа, който ние си го представяме, че един човек с качулка пред един зелен екран стои и работят, нали, и вас ви хакват. Отдавна това е превърнат в криминален, сериозен бизнес. А ние слагаме точно такива илюстрации. Да, това в реалността изобщо не е така. Това е превърнат в един бизнес, където се изготвя, нали, се предлагат дори на черния пазар тулсове и програми. Даже това малко прилича като на франчайзинг, знаете ли? Значи те предлагат, вие използвате нашия тулс, който е готов тулс, и след това си делиме, нали, някакъв процент за нас. Те функционират почти, мога да ви кажа, функционират тези организации като нормална корпорация. Те си имат селс, те си имат техническа поддръжка и така нататък. Те функционират точно като една структура, като една организация и корпорация, бизнес-корпорация. Така че той си измести бизнеса в това направление и понеже не е нужно да стоят високо платени, защото все пак хакерите са високо платени специалисти, да стоят хора наети и да работят дни и нощи, ами за няколко стотинки. Цената наистина на атаките падна много. Тя вече няколко долара. Стойността е няколко долара, което веднага води до това, че тези, които са застрашени, са всички. Вече не е нужно вие да сте богата организация. Всяка една организация може да попадне под това нещо, защото цената на атаката е много евтина. Добре, ако цената на атаката пада, а цената на откупа се вдига, то маржа става много голям. Ами, те първо винаги са работили на голям маржин, не като нормалните корпорации. И в този момент, все пак, както казах, те си като работят корпорации, имат си селс, имат си стратегически хора. Откупа винаги е съобразен с размера на организацията и измислен. Например, на една бедна фирмичка с 10-15 човека, че си загуби счетоводството, никой няма да им плати 5 милиона долара, например, защото то просто нямат и няма да ги имат. Но за няколко хиляди долара ще си помисли фирмата дали да не даде и да не започва от начало. Сега пак маржина също не е лоша. При 5000 долара, при няколко долара маржина наистина. Добре, през последните години заради пандемията работихме от вкъщи, от отстояние, home office. Много сме говорили за това какви мерки трябва да се взимат по отношение на сигурността. Сега много компании възприемат един хибриден модел. Ту в офиса, ту в къщи, какво трябва да се взима под внимание? От началото на пандемията ние много усилено така говорихме и в публичното пространство много се говори. Наистина направиха се някои неща, защото в началото беше наистина страшно. Просто хората резко, където се казва за една нощ, трябваше да се прехвърлят в къщи, без никаква подготовка. Повечето даже бяха взети компаниите, поне да имат хората лептопи и да работят поне от къщи, пък не мислиха за никаква сигурност. След това започна наистина да се мисли за това нещо, VPN-и, надежност и така нататък. Една просветителска кампания беше по време на цялата пандемия, какво да правим и какво да не правим. Аз веднага мога да кажа. Първо, все пак се включваме в домашна мрежа, която не може да се сравнява с една корпоративна по надежност. Все пак можем някои дребни неща да направим, които обаче ще повишат много сигурността ни. Използвайте нормални, дълги, сложни пароли за домашната мрежа. Сменявайте ги. Следете също за някакви апдейти. Много съмнявам, че някой на домашния си рутер, както го е купил преди 3-4 години и е погледнал Cisco или там някаква друга фирма, която е фирмата, предлага ли някакъв апдейт за това време. Поддържайте софтуер апдейтван. Бих казал, не смесвайте устройства за работа и за развлечение, защото сайтовете или програмите за развлечение са много по-уязвими. Ако имате лептоп за работа, можете на някакъв друг таблет или телевизор да гледате развлекателни филми. Не ги смесвате нещата, защото от едното те се прехвърлят на другото. Да. От развлеченията, сайтовете за развлечения, които, както казвам, не са надежни, не са безопасни, се прехвърлят към работата, там се компрометира цялата бизнес мрежа. Добре, и накрая на нашия разговор да се върнем по-специално към Acronis. През юли тази година се навършват, ако не се лъжа, 4 години, откакто Acronis влезе в България, след като придоби T-Soft. Тогава бяхте около 20 човека в офиса.
Сега как изглежда Acronis и какви са плановете? И точно така започнахме 2018 с 23-4 човека, колкото бяха служителите на T-Soft, с много агресивни планове като инвестиция, като инвестиране в хора, разширяване. Много бързо се движихме първата година, 100 и нещо човека, успяхме да достигнем 200. В момента Acronis е над, аз не мога даже, това трябва сутрин преди подобни разговори да се проверя, защото всеки ден се увеличават хората, но мисля, че сме над 540 човека и ако не беше пандемията, ние може би щяхме да сме повече, но по време на пандемията наемането на персонал стана малко по-бавно, по-затруден процеса. Плановете ни си, той вече е, плана беше целта Acronis R&D в София да бъде най-големия R&D център за Acronis в света. Вие всъщност го основахте още като влязахте. Да. Достигнахме го това нещо. Mm-hmm. В момента вече сме най-големия R&D център в света. А плановете си не продължиме нататък. Стига да има. Сега, може би всички знаят, че недостига на IT специалисти в България е огромен. Има как, просто глад за специалисти. Как се справяте? Как привличате и най-вече как задържате хората? Привличането е малко по-трудно. Ние сме отворени за всякакви специалисти. Стига да са специалисти, наистина, да са добри специалисти. Но задържането, там сме малко по-добре се справили, защото все пак предлагаме ни доста такива добри условия на работа, ни доста хубави пакети, средата е много важна и най-важното е работа в един екип, който се занимава с нещо, което ще е бъдещето. Неща, които ще са в момента, което се прави в София, това е което ще бъде след 2-3 години на пазара. Това са много интересна работа и задържаме, хората се задържат. Много технологични компании видяха в високообразовани украински бежанци възможност за наемане на хора. Ами аз бих го казал не само украински, ние сме отворени към всякакви високообразовани специалисти. Да, Украина сега в момента е като ситуация такава, защото те просто дойдоха тук. Да. Но това не значи, че всякакви от всякакви други държави специалисти, ние сме отворени към всякакви. Имате предвид, че например мога да ви дам за пример. Техническия съпорт, световния технически съпорт се базира в София. Ние поддържаме около 15 езика. Uh-huh. Значи може да си представите какви нации предпочитаме, с какви езици хора. Да, украинците са един потенциал. Украинските IT специалисти са потенциал, който така дойде и ние трябва да го използваме. Защото първо, че на тях им трябва работа, второ, на нас ни трябва специалисти. До това пак казвам. Това е нещо временно, ще свърши, а ние трябва да помислим за България, трябва да помислим за образованието малко, наистина да имаме добро образование, какво ще правим след 5 години, след 10 години и така нататък. Добре, това е тема, която ще засегнем вероятно в друг разговор. Много ви благодаря за този доста интересен разговор. Иван Дудин, регионален директор продажби на Acronis. Това слагаме край на съботната част на Update. Гледайте ни отново утре в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. Но тогава следете по-важните технологични новини в нашата Facebook страница Update, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.